Баскетболните шампиони на Румъния и България при жените премериха сили в приятелски матч и грам в Русе. Дунав 8-8-0-6 отстъпи на Муниципал Търговище с резултат 68-79. Срещата започна равностойно, като след 10 минути игра домакините водеха с 22-13. През втората четвърт гостите затегнаха защитата. Те започнаха да пресират противниците си по цялото игрище. Това принуди сините феи да грешат по-често и до почивката те отбелязаха само още 6 точки. През второто полувреме момичетата от Муниципал продължиха с агресивната защита. Те успяха да предизвикат сините феи да направят цели 20 грешки за 30 минути игра. В последната четвърт българските шампионки заиграха по-силно и намалиха изоставането си на 5 точки. Гостите обаче отново реализираха поредица от добри атаки и оформиха крайната победа. Жаклин Златанова отбеляза 17 точки, а Виолина Кочева добави 12 за Дунав. За Муниципал Тяна Гиванс вкара 16, а Виолета Стоенеско 14.